такова обикновено занимание като поливането на цветята е по-скоро задължение на градинара, отколкото това. Особено в момент, когато те чакат интелектуални радости. Немската ти граматика е на масата. Вижте, моля те да отвориш на страница 15, ще повторим вчерашния урок. Но аз не обичам немския. Толкова твърд език. Wirklich? След урока по немски придобивам толкова безизразен език. Скъпо дете, знаеш колко загрижен е настойникът ти за твоето усъвършенстване във всяко отношение. Милия Чичо-Джак е доста сериозен. Някога е толкова сериозен, че си мисля, че не се чувства много добре. Настойникът ти се радва на отлично здраве, а строгото му поведение трябва да бъде оценявано високо, като си има предвид колко е млад. Не познавам друг с по-голямо чувство на дълг и отговорност. Предполагам, това е причината да се чувства малко отекчен, когато сме тримата заедно. Сесили, изненадваш ме. Мистер Уърдик е имал доста неприятности в живота си. Не забравяй постоянните грижи, които му създава онзи бездомник брат му. Дано някой път Чичо-Джак позволи на онзи бездомник брат му да ни посети. Вероятно, бихме му повлияли добре мис Призъм, особено вие, сигурна съм. Знаете немски, теология, подобни неща оказват силно влияние върху мъжете. Прибери дневника си, Сесили, не виждам защо въобще трябва да си водиш дневника. Водя го, за да вписвам прекрасните тайни на живота си. Паметта си като моя, Сесили, е дневникът, който винаги носим със себе си. О, мисля, че паметта е виновна за почти всички тритонни романи. Не пренебрегвай тритонните романи, Сесили. Аз самата съм написала на младения един роман. Наистина ли, мис Призъм? Вие сте забележително надарена. А отпечатан ли беше вашия роман? Уви не. За съжаление, ръкописът беше хвърлен някъде. Имам предвид, загуби се. Скъпия доктор Чесико идва към градината. Доктор Чесико, наистина е удоволствие да ви видя. Скъпа моя мис Призъм, как сте тази сутрин? Аз виждам, че вие сте добре. Мис Призъм, току-що се отлага от леко гладоболие. Добре ще изсушат си една малка разходка в парка. За вас, доктор Чесико. Сесили, не съм споменавала за никакво гладоболие. Да, не сте скъпа мис Призъм, но инстинктивно усещам, че ви боли глава. Точно за това си мисля, когато доктор Чесико дойде. Всъщност, скъпи доктори, все пак май наистина имам главоболие и една разходка с вас би ми се отразила добре. Скъпа моя, можем да отидем до училището и да се искат да кажат да се върнем. Чудесно! Докато ме няма, Сесилички, политическата икономия, можеш да изпуснеш главата за падането на индийската рупия, някак е доста сензационна. Дори и финансовите проблеми си имат своята мелодраматична страна. Току-що мистер Ернест Уърдик пристигна от гарата, донесела и багажа. Мистер Ернест Уърдик, Пикадили, Лондон. Братът на Чичо-Джак, каза ли му, че е мистер Уърдик в града? Да, доста беше разочарован. Казах му, че вие мис Призъм стои в градината и той пожела да поговори с вас. Канете мистер Уърдик да влезе, разопаковайте му багажа, настанете ли и отнеси всичко това. Слушам, мис. Вие сте малката ми братовчетка Сесили, нали така? Изпаднах в странна грешка. Не съм малка. Всъщност, струва ми се, че съм по-висока от нормалното за моята възраст. Разбира се, че аз съм вашата братовчетка Сесили. А вие, както виждам от език на така, сте братът на Чичо-Джак, моят братовчет Ернест, моят порочен братовчет Ернест. Съвсем не съм порочен, братовчетка Сесили, не си и помислите такова нещо. Ако не сте, значи
сте заблуждавал всички по един непростим начин. Понякога съм бил и неразумен. Радвам се да го чуя. И затова се надявам вие да ме вкарате в правия път пред отчетни сесии и това да стане вашата мисия, ако не възразявате, разбира се. Този следобед нямам достатъчно време. Вие сте като Алена Роза пред отчетни сесии. Бива да ми говорите такива неща. Мис Призъм никога не ми казва подобни неща. О, мис Призъм е късогледа, стара мама. Вие сте най-красивото момиче, което някога съм срещал. Мис Призъм казва, че красотата е капан. Капан, който всеки умен мъж би желал да хватне. О, не искате да хващам капан, умен мъж. Няма да знам за какво да си говоря с него. Толкова сте самотен, доктор Чезибо. Да. Трябва да се ожените. Но теорията и практиката на раннохристиянската църква са категорично против брака, а къснохристиянската църква подкрепя изневярата. Очевидно това е причината раннохристиянската църква да не доживее до нашия дни. Мистер Уърдинг! Мистер Уърдинг! Това вече изненада. Не ви очаквахме преди понеделник след обед. Върнах се по-рано, отколкото очаквах. Доктор Чезово, надявам се, че сте добре. Мистер Уърдинг, скръбното удание да не ви да издава някаква ужасна катастрофа. Брат ми! Срамни глупави разручителства. Още ли може да с колен живот? Мъртъв е! Брат ми, Ернест! Абсолютно! Това да му е за урок, вярвам, че ще се получи. Мистер Уърдинг, най-исканите съболезнования. Горкият Ернест имаше много недостатъци, но неочакваната му загуба е тъжна, много тъжна. Да, наистина е много тъжно, мистер Уърдинг. Всъщност, ние до него ли бяхте, когато почина? Не, почина в чужбина, в Париж. Снощи получих телеграма от управителя на Гранд Хотела. Беше ли съобщена истинската причина за смъртта, искам да кажа? По всичко личи остра простуда. Било посееш, това ще Милосърдие, мис Приз, милосърдие, никой от нас не е съвършен. Самият аз, мистер Уърдинг, съм много податлив на течения. Без съмнение, мистер Уърдинг, вие ще искате да спомена за сполетялото ми нещастие следващата неделя в моята проповед. Да, много ще съм благодарен. Моята проповед за манната небесна пустинята може да се приложи към всякакво събитие, радостно или както в случая вашето трагично. Аз съм я произнасял на големени за плодородие, на кръщенета, на първи причастия в радостни и щастливи дни. Подсетихте ме нещо. Кръщенете ли казахте, доктор Чезово? Да! Предполагам, че може да я кръщавате. Имам преди ви отдавна се занимавате с тези неща. Бих ли могъл да бъда кръстен днес след обед, ако нямате други ангажименти? Вие всъщност не сте ли кръстен? Ами не си спомням. Имате сериозни съмнения. Да, мисля, че има... Да не мислите, че има някаква трудност да не съм прекалено възрастен? Не. В колко часа желаете да извършим кръщенето? 5:30. Да, чудесно! А сега аз искам да напусна опичане мамето. Радвам се, че се върна. Какви ужасни дрехи носиш? Зле си се преобличи. Какво става, че чуджак? По-бодро, моля те. Сякаш имаш забобол. Аз съм ти приготвила такава изненада. Знаеш ли кой е в трапезарията? Твоят брат. Кой? Брат ти Ернест пристига преди половин час. Що се случи? Аз нямам брат. Говори така, колкото и лошо да се е държал те преди, все пак ти е брат. Не бъди толкова коравосърдечен да се отричаш от него. Ще му кажа да излезе, а ти ще му подадеш ръка, нали че чуджак? С тези глупости, как брат ми в трапезарията? Пълен абсурд. Господи. Брат чак. Дойдох чак от града, за да ти се извиня за всички неприятности, които ти причиних. За бъдеще смятам да водя по-порядъчен живот. А ти чуджак, нали няма да откажеш да се ръкуваш с собствения
нищо не може да ме накара да подавам ръка на този ступ, тъй като появяването му тук е безобразие. И той много добре знае защо. Чичо-чак, бъди мил, във всеки има по нещо добро. Ърнест току-що ми разказа за горкия си болен приятел мистър Бъмбъри, когото толкова често посещава. И за Бъмбъри ли ти разказва? От сега нататък му забранявам да ти разказва за Бъмбъри, Мъмбъри, за каквото и да е. Признавам, че вината е изцяло моя, но съм длъжен да отбележа, че студенината на брат ми Джак много дълбоко ме разстройва. Надявах се на по-радушно посрещане, особено като се има предвид, че за първи съм тук и после. Чичо-чак, ако не подадеш ръка на Ърнест, никога няма да ти простя. Никога ли? Никога. Добре. Но за последен път. Колко приятно, нали, да бъде свидетел на такова чудесно помирение. Мисля, че е редно да оставим двамата брака на съвет. Сесили, ти ще дойдеш с нас. Добре, мис Призъм, малката ми задача по помирението приключи. Ах ти негоднико! Нямаш никакво право да бомбаросаш тук! Оставих нещата на мистер Ърнест в стаята до вашата, сър. Надявам се, нямате нищо против. Какво? Багажът на мистер Ърнест. Разопаковах го и го оставих в стаята до вашата. Багажа му? Да, сър. 2 куфара, 1 чанта с туалетни принадлежности, 3 кутии за шапки и голяма кошница с провизии. Боя се, че този път не мога да остана повече от една седмица. Не, Иван! Да, сър. Наредете да приготвят двуколката незабавно. Току-що извикаха мистер Ърнест обратно от града. Слушам, сър. Ти си ужасен лъжец, Джак. Изобщо не са ме викали в града. Викали са ти? Не съм чул някой да ме вика. Дългът ти на джентълмен те вика. Дългът ми на джентълмен никога не ми е пречил на удоволствията. Сесили е много мила, знаеш ли? Не ми харесва да говориш така за Сесили. И не си въобразявай, че ще останеш тук цяла седмица. Трябва да се тръгне с влака в 4 и 5. Това бомбаросване, както го наричаш, този път не излезе много успешно. Напротив, това е най-успешното бомбаросване, което някога съм имал. Влюбен съм в Сесили и това е най-важното. Идвам да полея розите. Мислих, че си с Чичо-чак. Той отиде да ме реди да приготвя двуколката. Нима аз ще се взема със себе си на приятна разходка. Ще ме изпраща. Това означава ли, че трябва да се сбогуваме? Боя се, че да. Мъчително сбогуване. Винаги е трудно да се сбогуваш с някой, когото познаваш. Толкова кратко време. Колката е пред вратата си. Може да почакаме Ерима на 5 минути. Слушай, мис. Сесили, вярвам, няма да ви обидя, ако съвсем открито и честно ви заявя, че за мен вие сте във всяко едно отношение, осезаемото олицетворение на абсолютното съвършенство. Мисля, че вашата откровение ви прави голяма чест. Сесили, откакто зърнах за първи път прелесната ви и несравнима красота, дръзнах да се влюбя в вас неистово, страстно, всеотдайно, безнадежно. Не е ли да ми кажа, че човечко обичате нищо, страхо, тайно, безнадежно, особено безнадежно? Не е съвсем вярно. Колката ви чака, сър. Нека дойде другата седмица по това време, така им кажи. Стане ми много ядоса, като разбере, че ще станеш от май. О, Джак не ме интересува. Никой не ме интересува освен теб. Влюбен съм в теб, Сесили. Ще се омъжиш за мен, нали? Момиче, разбира се, защо не? Та ние сме годени от 3 месеца. 3 месеца ли? Да, четвърта ще стана точно 3 месеца. Как се сгодихме? Откакто Чичо-чак си призна, че има по-малък брат, безплътен и разгулен, като ти стана основната тема на разговорите ми с мис Призъм. А мъж, за когото се говори много, е без съмнение доста привлекателен. Смея да твърдя, беше глупаво от моя страна, но аз се влюбих в теб, Ърнест. Кога, казваш, се сгодихме? На 14 февруари. Уморена от това, че ти изобщо не подозираш за моето съществуване, реших да сложат някакъв край. По някакъв начин край на всичко това и след дълга вътрешна борба склоних да се срещна след тук в градината. На следващия ден, по твое име, си купих това малко пръстенче, а ето и малката виничка, от която нашата любов и
която ти обещах винаги да нося. Аз ли съм ти подарил това? Много е хубаво. Имаш конкретен вкус, Ърнест. Да. Между другото, е кутията, в която пазят скъпите ти писма. Скъпите ми писма, но, мила моя, аз никога не съм ти писал. Не ми напомни за това, Ърнест. Помня много добре, че бях принудена да се пиша писма от твое име. Ти ме седмично, а сега повече. Може ли да ги погледна? Не, биха ти повдигнали самочувствието. Трите, които ми написа след като бях развалила годежа, са толкова хубави и така грешно написани, че сега не мога да ми поплача, докато ги чета. Чакай малко, нима годежът ми е развален. Да, на 22 март. Ето можеш сам да видиш, ако искаш. Днес развалих годежа си с Ърнест. Мисля, че така е по-добре. Времето продължава да е хубаво. Но защо по дяволите го развали? Аз какво съм сторил? Абсолютно нищо. Сеси, ужасно съм разочарован да го чуеш. Да го чуя това нещо от теб. Особено когато времето е било толкова хубаво. Това не беше, щеше да бъде истински годеж, ако поне веднъж не беше развален. Да. Но аз пустих още в края на седмицата. О, ти си ангел, Сесили. Милото ми романтично момче. Повече няма да разваляш годежа, нали така? След като те срещна, съм го вече едва бих могла. А и заради самото ти име, разбира се. Да, разбира се, да. Не ми се приснива, Ърнест, но момичешката ми мечта винаги е била да обичам някого на име Ърнест. В името има нещо, което вдъхва абсолютно увереност. Съжалявам, всяка жена, чийто съпруг не се казва Ърнест. Но, скъпа моя, любима моя Сесили, означава ли това, че ако името ми не беше Ърнест, нямаше да ме обичаш? А какво, например? Ами, всяко, което ти хареса. Алджернън, да речем, едно хубаво име. Еми, това не ми харесва. Но, скъпа моя, защо да не ми харесва? Алджернън е едно много аристократично име, че всеки втори мъж, който отива на дело за банкрут, се нарича Алджернън. Но, скъпа моя, да говорим сериозно. Ако се казва Алджи, нямаше ли да ме обичаш? Щях да те уважавам, Ърнест, щях да се възхищавам на характера ти, но се опасявам, че нямаше да мога да ти отдам правилно си чувства. Сесили, вашият пастор, вярно, има опит във всички църковни ритуали, церемонии. Доктор Четибъл е много начетен. Не е написал и една книга, така че можеш да си представиш колко много знае. Знаеш ли, спешно трябва да се видя с него за едно много важно кръщение. Искам да кажа по една много важна работа. Няма да се бавя повече от половин час. Като се има предвид, че сме годени от 14 януари и чак сега те виждам, мисля, че е доста тежко да ме изоставя за толкова дълго време. За цял половин час. Не може ли за 20 минути? Връщам се веднага. Току-що някаква мис Фейерфакс дойде и пожела да се види с мистер Уърдинг. Казва, че е по много важна работа. Мистер Уърдинг не е ли в библиотеката? Той е тръгна към дома на пастора. Мистер Уърдинг скоро ще се върне, къдете дамата и донесете чая. Слушам, мис. Мис Фейерфакс. Позволете да ви се представя. Казвам се Сесили Карди. Сесили, колко сладко име имате. Нещо ми подсказва, Сесили, че ние с вас ще станем големи приятели. Не мога да изразя вече колко ви харесвам, а да знаете, аз никога не греша при първото си впечатление за хората. Колко мило от ваша страна, че ме харесвате толкова, след като се познавам сравнително кратко време. Моля, седнете. Благодаря ви. Мога да ви наричам Сесили, нали? Да. А моля ви, вие винаги ме наричате Гуенден от сега нататък. С удоволствие. Мисля, че решихме всички проблеми между нас. Тук сте на гости, предполагам. О, не, аз живея тук. Така ли? Сигурно с майка ви или друга възрастна роднина? Аз нямам майка, нито някакви роднини. Е как така, наистина ли? Скъпият ми настойник, с помощта на мис Призъм, се е заел с тежката задача да се грижи за мен. Ама кой нашият настойник? Аз съм повереник на мистер Уърдинг.
тази новина ме радва. Аз много ви обичам, Сесили. Харесах ви от мига, в който се запознахме. Но съм принудена да ви призная, че сега, след като узнах, че вие сте повереници на мистер Уърдинг, не мога да скрия желанието си да сте малко по-възрастно, отколкото изглеждате и не толкова привлекателна. Всъщност, моля ви, позволете ми да съм откровена. Моля, кажете. Ами да си призная съвсем откровено, Сесили, бих желала да сте най-малко на 42 и повече от обичайното грозна за вашата възраст. Всъщност, Ернест е толкова почтен по характер. То олицетворение на порядъчността и честността, така че изневярата е толкова недопустима за него, колкото и лъжата. Не ви разбрах, Гуендолин. Ернест ли казахте? Да, Ернест. Но мистер Ернест Уърдинг не е моят настойник. По-големият му брат. Той е настойникът ми. Как така? Ернест не ми е казал, че има брат. От дълго време не съм в отношения. Това обяснява нещата, Сесили. Голямо време смъкнах от мен, а почти се бях притеснила. А би било ужасно, ако някоя сянка помърчи нашето приятелство. Но вие абсолютно ли сте сигурна, че мистер Ернест Уърдинг не е вашият настойник? Абсолютно съм сигурна. Всъщност, аз ще бъда негова настойница. Какво казахте? Скъпа моя Гуендолин, нямам причина да го крия от вас. Малкият вестник на графството ще го отбележи следващата седмица. Мистер Уърдинг и аз сме годени. Но скъпа Сесили, мисля, че има малка грешка. Мистер Ернест Уърдинг е годен за мен. Съобщението ще трябва да излезе в Морнинг Пост най-късно в събота. Боя се, че грешно сте разбрали. Ернест ми направи предложение точно преди 10 минути. Действително много любопитно, но той предложи на мен да стана негова жена. Още вчера, в 5:30. Ако желаете да се убедите, че е вярно, моля, погледнете. Скъпа Сесили, съжалявам за разочарованието, мила, но аз имам право първа да претендирам да бъда неговата избранница. Ужасно би ме притеснило, скъпа Гуендолин, да ви причинявам душевно или физическо тързание, но смея да твърдя, че аз съм годена първа за него. Ако горкият човек е попаднал в глупавия ви капан, считам за свой дълг да го освободя незабавно, без да се колебае. Дали искате да кажете ми, мис Ферфакс, че аз съм подмамила Ернест да служение? Как смеете? Сега не е момента да се прикривате с фалшивата маска на куртуазията. Като видя лопата, наричам истинското име. Драго ми е да споделя с вас, Сесили, че никога през живота си не съм виждала лопата. Очевидно се движим в различни обществени сфери с вас. Да се видам ли чая, както обикновено, мисля? Да, както обикновено. Искате ли чай, мис Ферфакс? Благодаря. Захар? Не, благодаря. Захарта вече не е модерна, Сесили. Кейк? Или вие с масло? Филия с масло, моля. В модерните домове не се поднася вече кейк. Подайте това на мис Ферфакс. Напълнени са ми чай с много захар. И въпреки, че отмолих за филия с масло, дали сте ми кейк. Известно е колко благонравна и изключително кротка по характер съм, но ви предупреждавам, мис Карджо, не си позволявайте твърде много. За да спасим горкия си невинен и доверчив любим от мъжняците на други момичета като вас, съм готова да отида на край света. Не ви се довери в момента, в който се запознахме. Усещах колко сте фалшива и лицемерна. А аз никога не греша в преценките си и първите ми впечатления за хората са винаги точни. Струва ми се, мис Ферфакс, че го употребили през ценното ми време.
Разбира се, че не. Как е хрумнал това малката ти главица. Благодаря, вече можеш да ме целунеш. Опасявам се, че има малка грешка, мис Ферфакс. Джентълменът, чиято ръка е около кръста ви, е моят скъп настойник, мистър Джак Уърдинг. Моля, това е Чичо Джак. Чак ли? Ето го и Ернест. Моя единствена любов. Един момент, Ернест. Ти сгоден ли си за тази млада дама? За коя млада? О, господи, Гвендалин! Да, за Бога, Гвендалин. Точно Гвендалин има предвид. Разбира се, че не. Как можа да хрумне това в малката ти главица? Знай се, че има малка грешка, мис Карди. Джентълменът, който сега стои до вас, е братовчет ми, Алджърнан Монкри. Алджърнан Монкри? Ти, Алджърнан ли се казваш? Не мога да го отрека. А твоето име Джак ли е наистина? Аз наистина се казвам Чак от години. Двете с теб сме измамени жестоко. Моя клетомернена сестри. Моя малка огорчена Гвендалин. Да видиш твоя сестра ми. Да. Един момент. Имам един въпрос, който бих искал да задам на настойника си, ако ми позволи. Добра идея. Мистер Уърдинг, искаме да ви питаме нещо важно. Ние и двете сме сгодени, както знаете, за брат ви Ернест, така че за нас е особено важно да знаем къде е той в момента. Гвендалин, Сеси, честно ви казвам, нямам брат Ернест. Никога не съм имал и за бъдеще не възнамерявам да имам. Точно нямаш брат. Никога. Никога не сте имали? Никога никакъв. Боя се, че е съвършено ясно Сесили. Никой от нас не е сгодена. Тази ужасна бъркотия наричаш бамбаросване. Това е най-хубавото бамбаросване, което някога съм имал. А нямаш никакво право да бамбаросваш тук. Не да говориш глупости. Всеки има право да бамбаросва където пожелае. Всеки сериозен бамбарист го знае това. О, сериозен бамбарист? Господи, нямаш никакво право да заблуждаваш, да мамиш от това красиво невинно момиче като Сесили. Да не говорим, че ми е повереница. Аз пък не виждам никакво оправдание да мамиш едно невинно, сладко, образовано момиче, каквото е Гвендалин. Да не говорим, че на мен пък ми е първа братовчетка. Просто искам да се оженя за Гвендалин. Обичам я. Това е всичко. Аз пък искам да се оженя за Сесили. Обожавам я.